момченца и момченца! Добре дошли в нашата работилничка, великденска. Как се казваш ти? О, чихобълбини! Моята лапичка мекичка ли е? А знаеш ли кой съм аз? Ви знаете ли за кой съм аз? Кой знае? Великденския знае, кой каза просто? Да го поздрави! Благодаря! Кой е кукуляка? Кой е кукуляка? Я да чуем тая кокошка. Какво правиш ти кокошка ти? Плачат филенцата ми. Има червени яйчица, шарени яйчица, а у дома няма. Плачат децата, за пъсни яйчица плачат децата. Какво да направя? Тъжни са моите деца. Какво да направя? Слънчице, кажи ми, не тъжи кокошчице. Иди. Как да не тъжа? Ами наближава Великден, а не мога да зарадвам моите пиленца за празника с шарени яйца. Във всяка къща има панерче с шарени. Едно от друго по-хубави. И дома няма. Дечка ли така няма? Има, ама са само бели моите яйца. Опитвах се да снасям шарени яйчица, не става и не става. Все бели снасям. Не се усмихвай, слънчице. Не мога да снасям шарени яйца. Не знам как да го направя това като другите кокошчици. Как те могат да снасят по Великден шарени яйца, а пък аз не мога? Няма такава кокошка, която да снася пъстри яйца. О, така ли? Как така? Еми така всички кокошки снасят само бели яйца. И по Великден ли? И по Великден. Значи вината не е моя. Не е твоя кокошчице. Ами как става тогава червени великденски яйчица, слънчице? Как стават? Не знам. Как става? Ето така децата ги отцветяват и ги шарят със светите ръчички и с стоички. Така и децата? Ами, кой ще зарадва моите пиленца? Кой ще нашари яйчица за тях? Как? Не! Я виж колко много деца има тук. Те ще нашарят белите яйца. Ще ги направят едно от друго по-красиви, по-шарени и по-пъстри. Радвам се, представям си ги. Върху яйцата ще има зелено, като трената. Червено, като на цветенце до Великденче. Синьо, като на небето. Жълто, като на пролетното слънчице. Толкова хубави ще бъдат. Да, най-хубавите. Ще видиш как ще се развеселят твоите малки пиленца. Благодаря. Деца, а знаете ли какъв празник ще празнуваме наскоро? Великден! Кой? По-силно! Великден! Какво правим на Великден? Боилисваме яйца, как ги боилисваме? С какво? И какви ги правим яйцата? Шарени, пъстри. А червени яйца правим ли? Да са като блузките ви червени, като яйцата, нали така? Добре, айде сега, аз ще ви раздам тези яйчица, които са белички, кафевички, така ги снесла кокошчицата. И да ги направим шарени, да има и за кокошчицата, да има и за вас. Искате ли? Да! Добре. Айде.
Защото всички се справихте много успешно. Мен много ми харесаха на всички децата. Сега заедно ще пълни кошти. Ляво или дясно? Ляво мисление. Коя ръчка пишем? С дясна ръчка пишем. Дигнете дясната ръчка нагоре да видим. Значи от тази страна е дясното пръще. А тук е лявото. Какво е на маса на лявото пръще тук? Имам пръстенче златно. Искате ли сега това пръстенчето го прехвърля на този пръст? Ами сега,
добре се представите, много ми харесвате какви яйца направихте разкошни. Искате ли да ви кажа как става фокус? Как става фокус? Искате ли? Ето, правя така. Дигам нагоре, свивам. Кое пръстче вече това? Дясното пръстче. Изкарвам едно ляво пръстче. Прехвърлям ли се отца? Пак дигам нагоре, свивам. Кое пръстче това?